Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в Car Mechanic Simulator 2018. Закупих играта просто за да се забавлявам, но тя се оказа наистина много интересна и затова реших да направя едно видео. Та ако и на вас ви хареса, естествено ще направя поредица на нея. Така, да видим сега какво имаме тук. Тази кола съм я приел още преди когато си цъках без да снимам. Та понеже съм забравил какъв е проблема, нека проверим. Нуждае се от смяна на три филтъра, а именно въздушния, масления и горивния филтър. Ами аз предлагам да я качвам на крика и да се захващаме за работа. Така. Сега отваряме капака, мога и да го демонтирам, но няма смисъл. След което отиваме на Overview Mode, така че да видим дали нужните неща за смяна са на повърхността и могат да ги сменя без да пипам абсолютно нищо друго. Така като гледам от тук единствено мога да сменя филтърът за гориво. Ами добре, да се вземем за работа. Така, махнахме го. След което ще се вземем и с премахването на въздушния филтър. Опала, тук обаче трябва да махна ето тези щипки. Чакайте да зумна. Ето, така. Махаме и тази. Това. И ето го въздушният филтър. Махнах двата, които са от горната част, така че сега ще отида да закупя нови и да ги заменя директно. Освен това, когато влезете във вашия инвентар, може да подредите предметите си по състояние. Така че по-лесно да видите точно какво трябва да закупите. Аз тук обаче имам непродадени от преди части, които естествено няма да закупувам, понеже вече съм изпълнил поръчката си, така че за момента ми трябва само Air Filter и Fuel Filter. Цъкаме на компютъра, отиваме на Main Shop, отиваме на Engine и ето го нашият въздушен филтър. След което, за да не търсим този горивният, просто пишем Fuel и веднага ни излиза той. Сега, какво следва? Да се върнем на колата и, за да не се чурите, ще ви улесня. Натискате десен бутон, след което отивате на Part Mount. Понеже по дефолт, когато цъкате, вие демонтирате неща, а за да ги монтирате, трябва специално да цъкнете там. Задържаме, слагаме този новият и готово. Сега се прехвърляме към въздушният. Слагаме отгоре капака и много важно да не забравим ето тези щипки. Сега, за да сменим масленият филтър, се налага да повдигне малко колата. Отивам отново на Overview Mode, така че по-лесно да разбера къде се намира той. И се оказва на наистина елементарно място. Ето тук, готово, махнах го. И сега отново трябва да повторя същата процедура. Отивам на компютъра, пиша Oil Filter. Преди да закупя обаче който и да било, трябва да се върна в инвентара, за да видя какъв ми трябва. Oil Filter 14. Защото ако закупя някой друг, няма да стане и само ще съм си дал парите на празно. Опаля, отново съм при колата, десен бутон, монтираме, слагаме новият и ние сме готови. Сега натискам десен бутон, просто ще я преместя ето тук. Всъщност можех да завърша поръчката и от крика, но аз обичам да си я свалям оттам. Давам десен бутон, car status, всичко е поправено. Финишираме поръчката и сме готови. Като за награда всеки път получаваме един кейс, който ни дава 3 части. О, боже, това нещо е най-тъпият дроп ever. Но поне спечелих един преден вал, който е с quality плюс 1. Иначе казано за хората, които все още не знаят английски език, този продукт е по-качествен. Сега какво правим след като изпълних тази поръчка? Давам десен бутон, отивам на Orders и просто гледам клиентите. Първият клиент се нуждае от много лесна услуга, затова го приемам. Охо, тази кола обаче изглежда малко по-запазена. Опа, тепел ми на езика. Естествено, качвам я веднага на крика. Повдигам лекичко, няма да се нуждае от вдигане на макс. След което даваме веднага на Overview Mode. И гледам кои спирачки се нуждаят от смяна, понеже там пишеше, че спирачките не се справят добре. Така, и след направената проверка, три от гумите трябва да бъдат демонтирани. За момента развинтвам доста бавничко, понеже все още не съм си вдигнал скиловете, за които ще си поговорим след малко. За да не разглабям всичко и след това да гледам какво трябва да сменя, просто включвам Overview мода и гледам точно кое трябва да махна. В нашия случай за тази гума е само спирачният апарат. Ето така и сме готови.
Сега се прехвърляме към тази гума. Много обичам да чувам ето този звук на пистолета, когато махам болтовете. Отново включвам overview мод и сега. Не спирачният апарат се нуждае от смяна, а на кладките. Но за да стигна до тях, трябва да махна апарата и те са много лесни за премахване след това. Опала, ето че вдигнах левел, отивам до тулбокса и виждам дали мога да си апдейт на нещо. За жалост обаче имам само една скил точка и за момента това не е възможно. Връщаме се до гумата, премахваме и тази последната. Опала. Излизаме от мода за премахване, гледаме какъв е проблемът, отново имаме накладки. Така, демонтираме апарата, махаме накладките и сега се запътваме към нашият компютър. Преди това обаче да видя какво трябва да закупя. Имаме два броя накладки и един спирачен апарат. Отиваме на шопа, оу, пишем пац за накладките. Закупувам два броя, след което отиваме към апарата, закупувам един брой и естествено сега се връщаме да ги монтираме. Монтирането според мен е доста по-приятно от демонтирането, понеже няма какво да се оглеждам, директно си цъкам и слагам частите. Ето така, штрак, штрак, штрак. Опа, да отдалечим малко. Слагаме тези гуми. Але, хоп. И готово. Сега отиваме на задната гума. Отново десен бутон и да монтираме. Така, новите накладки. Спирачният апарат. Хоп. Монтираме. И следва гумата. За хората, които се чудят как доближавам и отдалечавам, това го правя с буквата Q и I. С I-то е доближаването, а с Q-то е отдалечаването. На мен ми отне време докато науча точно как се играе тази игра, но след като се научите, просто ще ви стане наистина много приятно. Естествено, ако се наложи да разглавяте двигател, това което правих извън клип, малко ще е неприятно, понеже там има наистина много неща за разглавяне и сглавяне. След като сме готови с поръчката, директно от крика давам на Car Status, Finish Order. Ах, не мога да го оцеля, получавам си кинтите и колата се умита веднага. За момента, както виждате, съм в едно малко сервизче, но след като събера достатъчно скил точки, мога да го оголемя. Освен това, за момента не разполагам с кой знае колко много техника в този гараж. Но нека ви покажа и какво имам за момента. Не знам как точно се казват тези двете на български, но тук се монтират и демонтират джанти. А до тази машина имаме и балансьор. Насам имаме стойка за двигател, която адски много ли улеснява при откриването на проблем в двигателя. По-нататъка имаме машина за масло. С помощта на този тук уред, който за момента не мога да използвам, можем да сваляме скоростни кутии. Друго, което виждам, че ми липсва, е кран, с който мога да свалям двигатели. Така че след като нямам този кран, тази тук стойка става безполезна. Също така, ако се доразвием в играта, ще имаме и място за боядисване на коли. И още други неща, за които обаче за момента не се сещам, така че до тук ще приключвам с този клип, надявам се да ви е харесал. Ако и така искате да гледате още тази игра, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!